любов към българското. Това е мотото на тази годишното национално есенно изложение на българските производители. Над 40 фирми от цялата страна представят своите най-нови стоки и колекции за сезон Есен-Зима 2018. От 8 до 13 октомври врачани и гости на града могат да посетят изложението в фойето на Драматичния театър и на открити площи пред него. Традиционното издание на националното изложение на производителите се състои за 18-та поредна година във Враца. Всички почитатели на българската мода имат възможността да избират между актуални модели и колекции, представени директно от техните дизайнери и производители. Всяка година, когато има, винаги сме тук, за да видим разнообразието от дрехите и другите стоки. Детските неща нито се разтягат, нито се свиват. Всяка година, когато го има, съм тук и винаги си купувам по нещо от изложението, особено от този щанд. Нейната стока е перфектна. Хубави са нещата. Български производители. Много сме доволни от качество, от обслужване. Вие винаги се гордеем, като ги облечем и винаги ни е приятно. Българското си е българско. Изложението цели да се презентира и подпомогне българското производство и да даде възможност на крайните клиенти и потребители да закупуват качествени стоки на производствени цени. С любов към българското в град Враца продължава до 13 октомври. Изберете българските производители!